така, здравейте, приятели! Сега ще ви покажа вчера за именния ден какво ми подариха. Не ми харесва ден, но да. Първото нещо е тази малка кутийка. Вътре има ето такова гъба за къпане, може би. За друго къпане, да. И още една по-голяма кутийка. Ето. Малко. Да. Ето такова малко кремче за ръце. Това точно не знам какво е. Ето. Не съм много сигурна какво е, ама такъв за гел нещо, не знам точно да е, ама да. И такова. Това е за баня. Това е за тялото. И да. Хора, пишете в коментарите кой от тези повече ви харесва и пишете дали всички подаръка ви е харесал. Иначе да, значи имам такова за тяло, кремче някакво, шауър гел, какво беше това? Шауър гел, баня за гел, глупости. Нещо, ама да. И такова кремче за ръце мини. И да, пишете долу в коментарите дали ви е харесал подаръка. На мен супер много ми хареса. И чао!